За пореден път състезателите на Шуменска крепост доказаха, че са фактор в българския кикбокс. На държавното паренство в стиловете Уолкик, Kick, 1 и кик в Каварна те спечелиха 6 златни, 5 сребърни и 4 бронзови медала. Шампион в категория до 91 кг при мъжете в Kick стана Иван Иванов. В същия стил титли спечелиха още Никола Николов и Димитър Штоянов, съответно в категория 67 и 60 кг при юношите младша възраст. На най-високото стъпало стъпи и Виктор Иванов в категория до 51 кг при юношите младша в К1. В Киклайт златни медали спечелиха Михаил Пенчев, категория 54 кг юноши младша и Дончо Дончев при 63 кг юноши старша. Сава Карастоянов стана втори в категория 81 кг при мъжете в кик. В този стил сребро спечели и Слав Нанов при юношите старша. На татамито до сребърните медали стигнаха Жюлиен Валериев, 74 кг юноши старша, Евгений Ангелов 79 кг юноши младша и Благовест Май 52 кг юноши младша. Бронзовите медали край морето спечелиха Димитър Христов при мъжете 75 кг уолкик, Денис Йоханов 89 кг юноши старша, Венци Харизанов 74 кг мъже и Ивел Иванов 89 кг мъже в киклайт. И този път не се намери кораждия момиче, което да излезе на ринга срещу световната шампионка Полина Галинова и тя, заедно с другите титуловани бойци Християн Тотев и Пламен Борисов, помагаше на тренера Галин Методев в неляката задача да подготвя и извежда толкова много състезатели.